Няколко идеи как да организираме кухненските шкафове. Вашата кухня трябва да бъде светло, приятно и уютно място, което с удоволствие използвате няколко пъти всеки ден. Първо, премахнете дублиращите се елементи. Прочистете, за да избегнете загуба на място и да улесните почистването на кухненските шкафове. От колко белачки за зеленчуци наистина имате нужда? Организирайте и съхранявайте предмети по предназначение във всяко чекмедже, шкаф. Консумативи за печене, инструменти за готвене, подправки за готвене, инструменти за скара. Съхранявайте често използвани и по-тежки предмети ниско за безопасност и лесно достигане, когато е необходимо. Например, миксери, блендери. Използвайте разделители за чекмеджета, така че всичко в кухненските чекмеджета да е видимо и достъпно с един поглед, за да направите готвенето и сервирането лесно. Поставете чаши в шкафа близо до мивката, а подправките и масла